А сега искам да ви представя една много добра изпълнителка, която ще пее за вас, за вашето настроение, която ще пее за нашия празник. Тя дойде от София с удоволствие, прие поканата да участва и тук да се изяви на наша сцена и да ви поздрави. Представям народната певица Николета Николова и Гайдара Светлю Шалов. Здравейте, мили хора, и от нас чест и удоволствие да сме тук сред вас по повод днешния ви празник с най-мили благопожелания да сте светли, усмихнати, както и вашето гръче и днешния ден да има здраве за вас, за семействата ви. Много успехи ви пожелаваме и тръгваме сега с една песен, позната за всички вас. Лично ви поздравявам, лично поздравявам и организаторите, които ни поканиха. Живи и здрави да бъдат и те. Благодарим още един път. Thank you.
да.